Утро, здравейте отново. Един скиор увисна от лифта в Банско и на едни кадри, които ви показахме, разпространени са в интернет, се вижда как мъжът успява да се задържи за лифта, докато хората от станцията успяват да върнат назад седалките и да го свалят. Това се е случило на лифта Бандерица в Банско. Да, назад, за да го свалят, за да е по-ниско. Иначе от голяма височина, ако падне, лоша работа. Много лоша. А защо се е стигнало до там? Така лесно ли се изплъзваш? За да паднеш, обезопасени ли са хората на откритите седалки? Носил ли е кола на предпазния и така нататък? Да. Каква е ситуацията? Антон Чавдаров е на пряката ни линия, за да разберем подробности. Добро утро, Тони. Здравейте, добро утро. Ние се намираме в близост до кабинковия лифт, който все още не работи, тъй като все още е доста рано. На кабинковия лифт обаче не се случват такива инциденти. Обикновено не се случват и на откритите лифтове, освен ако човек не допусне сериозна грешка. Каква грешка е допуснал вчера турист? Ски още разберем от Иван Обейков. Добро утро. Добро утро. Какво е направил всъщност този човек? Радвам се, че нелепият инцидент завърши успешно за туриста, както и за нас, разбира се. Какво е станало? Той се качва на начална станция на лифта Бандерийска поляна, междинна станция. 100 метра след качването му пада една тъска и той решава, че трябва да си откопча и друга тъска. Дига предпазната бариера, която е на седалката, която е абсолютно забранено и никога не трябва да се прави, освен преди слизане. И се мъчи да откопчава се и друга тъска, след което се изплъзва от седалката и се хваща за степенките на седалката. И колко време остава така? Аз като гледах записа, разбира, защото ние разбрахме благодарение на този запис, никой не е предявил някакво оплакване към нас, около 2 до 3 минути колегите действат адекватно, връщат на заден ход лифта, сотина метра и туристът стъпва на земята вече. Абсолютно недопустимо. Кое го е накарало да откачи ската, не може да разберем, като трябва да направи едно още един кръг, да се върне на начална станция, да се свали другата ска и да си вземе тази, която му е паднала. На всяка седалка е написано на български и на английски: вдигайте само преди слизане. Вдигате сефти бара само преди слизане. Този човек не е спазил това изискване, тъй като не знам сега. Трябва да знае и английски да го прочете, а е англичанин, но много хора правят грешки, разбира се, изпускат разни неща. Тези неща няма да се изгубят, само трябва да се върнат там, откъдето са тръгнали. Има ли данни да е употребил алкохол този човек? Не сме го тествали. Трябваше да повикаме кът. Ние дрегери не използваме, тъй като тук всичките ще слизат пияни отгоре. Така че. Добре, този сейфти бар реално има ли как, като падне веднъж, да остава заключен до момента, в който слизат? Да не се ръководи от самите хора? Не, няма такава опция, тъй като той се ръководи единствено от хората, които са на седалката. Има табели навсякъде, къде трябва да се вдигне, къде трябва да се пусне. И това е недопустимо, но може би той е начинаещ и затова се е случило това нещо. Така че всеки трябва да чете какви са указанията на фирмата и да ги изпълнява. След като слезе вече, може да се парзеля спокойно. А има ли глоби някакви за такива хора, които си позволяват за адреналин или за някакви такива случаи като този да вдигат тази бариера? Нямаме такива санкции въобще и не е нужно това нещо, тъй като на всеки може да се случи, но ако внимава, няма да го допусне. Единственото нещо, което налагаме като спиране на картата за хора, които карат много бързо и са опасни за останалите хора, които са на пистата. При първи случай само предупреждение, при втори случай се блокира картата, тъй като може да доведе до лоши последствия. Нямате практика такива хора като него да не ги пускате пак на лифта? Нямаме такова, напротив, нямаме такива правила и не е нужно това нещо. Просто трябва да се чете. А как се е задържал да не падне? Явно е бил физически здрав. Около 3 минути и половина той е висял на степенките. На ръце? На ръце, да. Явно сигурно тренира бодибилдинг и здрав. Добре, че е станало много близко до начална станция, за да може да се върне. Това, ако е станало по-нагоре, просто е... Това са някъде 4-5 метра и е доста опасно. Не би издържал, ако не се изпусне. А на каква височина е бил сега? Около 4-5 метра също. Там е високо от начална станция. Но нашите колеги са действали абсолютно адекватно. Върнали са лифта и няма... Човека не е пострадал.
Колко често се случват такива инциденти? Това е първият случай, който имаме в нашата история на фирмата. Нямаме други такива. Или не знаеме, нали? Ако не беше публикуван този запис, и ние нямаше да знаем принципно. След като стана известен, ето... А сам ли е бил? Сам ли е бил на кабинката? Той не е бил сам на седалката и до него има още двама човека, които няма как да му помогнат, защото и те ще паднат. То се вижда, че парапетът е вдигнат нагоре и ще да има още по-тежки последици. Добре, че не са се помъчили да му помогнат. Какви са ви съветите в такива случаи? Какво да се прави? Първо, за да не се стига до такива случаи и след това, ако се стигне до такъв случай, има ли, как да кажа, някакъв паник бутон, ако се случи, примерно, някъде на средата на трасето? А паник бутон има между двете станции. Долна и горна, по принцип. Но за да разбере горна, т.е. да разбере долна станция, че по трасето има човек, трябва да сме информирани. В принцип, нямаме камери по трасето и не може да разберем всичко, което се случва там. Съветът какъв е? Четете и изпълнявайте. Това е като всяко едно нещо. Как се движиш по пътищата, спазваш правилата, също нещо и на лифта. Така че това са нашите съвети. Какво друго може да решиме, като човек трябва да спазва правилата и за всеки един. Както по пистите, така и по лифтовете. Намерил ли си ските след това? Те няма кой да ги изгуби. По трасето на лифта е пълно с изпуснати щеки, ръкавици. Пролетно време много хора си намират най-различни неща. Телефони, портофели и така нататък, които не са прибрани. И така, общо взето е като търсачи на съкровища става по трасето. А търсачи на силни усещания ли са хората, които се возят на лифта? И кои са по-дисциплинирани на лифта? Българи или чуженци? Може ли да направим такава съпоставка? Защото сме свикнали британците, особено като идват у нас, така да са малко по-волни. Нямаме наблюдение за такива хора общо взето. Всеки спазва това. Не може. Нали, това е първият случай, който някой така стана известен по... в този момент, но няма... Англичаните спазват също правилата. Има много начинаещи, разбира се. Българи също го има начинаещи, но това не е ежедневие, да спасяваме така хора увиснали. Добре, че той е бил добре физически, че да не се... Все пак от 4 метра би предизвикал някакво щупване. Ръка, крак или нещо друго. И все пак е... Щастливи сме, че няма... че не е пострадал туриста. А това е най-важното, точно така. Това е от Банско. Разбрахте, човекът просто е решил да вдигне сейфти бара пред себе си и така се е стигнало и до това негово увисване, което в крайна сметка се размина без никакви травми, вероятно само с оплаха, несъмнено, за въпросния турист. Ами да, за всички останали, които се возят и изведнъж, ако не виждат какво става, лифта им тръгва назад. Аз знаеш какво разбрах. Ако решиш да вършиш страшни глупости, най-добре е да си в добра физическа форма. Е, да, защото трябва да се задържиш все пак. Нали? Трябва да се задържиш. При това положение е така.